настроение са тяхната запазена марка, а целта е една – да пречистят, да развеселят и да съхранят българското. Заповядайте, Българчево, добре дошли! Добре дошли, Българчево, заповядайте по-близо до нашото жури. Ето и старческата група. А така, с традиционно силен оркестър. Добре дошли, Българчево. Многобройна, но много сплотена и много автентична. За трета поредна година в фестивала на сурмаганските игри в Благоевград имаме групата от село Българчево. Господин Кочев, ще кажете ми две думи. А така, Печкар, бугери, всичко си имат Българчево. Пазим традициите не като спомен, а като жива сила. Нека маските си изработват с любов. Нека чановете да се носят с чест, а обичаят да се предава от ръка на ръка. Моля ви за силни аплодисменти за нашите първи участници. Групата от Зелен дол. Ето я и булката Елиса приближава. Здравейте, добре дошли. Изключително колоритни, автентични, артистични. Групата от Зелен дол. Имате ли нужда от микрофон, колеги? Само ще помоля медиите да дадат възможност на журито да може да погледне сцената. Здравейте, Зелен дол! Здравейте, честита 2026 година! Да
е здрава, да е плодородна, да са пълни нивите, да са обилни лозята, да се множат българите от Зелен дол. За много години. Ето го и дългото сватбарско хоро. Ето как, уважаеми приятели на кукерската традиция, уважаеми почитатели на сурбакарските игри, изглежда едно село, което излиза като един на Мегдана. Важно е да бъдем обединени, важно е да бъдем заедно, важно е да приобщаваме младите към всички тези неща, които ни правят още повече българи. Ето полека-лека наближава и българската група, групата на мечките. Имат си черешово топче. Ако ще гърми, моля да бъде насочено безопасно. Айде силни аплодисменти за групата от Зелен дол! Много колоритни мечки, прекрасна бабугерска група и много млади хора. Развейте ги тия косми момчета! Развейте ги! Да бяга зло от Зелен дол, от Благоевград и България! Браво на Зелен дол, ето и оркестъра! Я да видим сега и старческата група. Напомням, приятели, че имаме специални награди за мечка, за мечкар, за старчески групи. Браво, браво, браво! Много берекет! Добре дошли зелендолчани! Добре дошли да бяга всичко лошо от селото! Осигурителната каса също. Господин кмете, нали така? Много искам да ви поздравя за наистина прекрасното пресъздаване на сцената от Сол Велик филм и книга. Давам ви микрофона да поздравите групата, да поздравите Благоевград. Празник е днес. Така, изключително важно е да сме заедно и ние, тези, които по един или друг начин което ни прави хора.
песна. Ако ви трябва микрофон. Гледам, че най-личните моми са начело. Прекрасна е булката, прекрасен е младоженеца. Много ми харесват мустаците на младоженеца. Ей, такива ли бе моми и невести има в този Логодаж? Да се преместим всички в Логодажка да гледам. А така, полека-лека се приближава и оркестъра, заедно с сега се водят с японски джипки. Селото е известно и с това, че артелите им са доста недостъпни. И за това сега се слави като селото най-голям брой ертени от глава на населението. Хайде да ги видим ергените от Логодаж! Уважаемо жури, добър ден, уважаема публика! Честита нова година! Бъдете живи и здрави!